Здравейте! Искам да ви провокирам с една теория защо връзките между мъжете и жените днес не се получават. Как е сега? Жените преследват обвързването точно както мъжете преследват секса. Нали? От всякъде валят съвети в социалните мрежи и резултата е нулев. Защо? Защото и двата пола тръгват от погрешната цел. Мъжът си мисли, че иска само секс и започва да манипулира, за да го получи. Жената, че иска само обвързване и започва да манипулира с секс, флирт и внимание, за да го задържи. Стремежа към тази сделка ще ти дам това, ако ми дадеш онова, води до пълен провал, защото подсъзнателните цели са различни. А как е по-добре? Целта на мъжа трябва да е връзка с жената, тогава жената ще пожелае сексът. Когато тя се почувства емоционално свързана, нейната сексуалност ще се прояви естествено и лесно. И сексът, който мъжете толкова преследват, ще стане нейното желание. Истината на подсъзнателно ниво е проста. Жената е получател на секса, а мъжът получател на любовта. Ако мъжът се насочва към жената с грижа и отговорност, тя ще тече към него с любов и сексуалност. И тогава интимността и връзката ще се случат естествено. Това е само малка част от по-дълбокия разговор за ролите на мъжа и жената. Ако темата ви докосва, коментирайте и последвайте моя профил. За персонални консултации пишете на лични. Благодаря ви за вниманието.